Запис. Добре, качи ли работи? Така, какво говорех? Изтрих едно от литата по някакъв начин. Може да е някакъв JavaScript код, който ви го трие, може вие да го изтриете ръчно, може да е съвсем друго нещо, в смисъл могат да дойдат извънземни и литата да се оплашат, все тая. Идеята е, че LiveNode листа, този лист, ние сме го билднали как? Еми, вземи всички лита в документа. Той какво представлява? И той представлява идеята за всички лита в документа. Тоест, ние ако попитаме, абе, какви са? Ето, и то казва, еми, тия са, ама са само 4 вече. Един вид, ние всеки път, когато аксеснем LiveNode листа, той все едно отново прави заявката в текущото състояние на дома, да провери дали има съответните тагове и да ни върне списък от тях. Това какво означава? Ми самото getElements by tag name или by ID и така нататък е супер бързо, защото представлява просто идеята за търсенето. Нали? И вече когато се опитате да ровите по индекси или да взимате точка length, чак тогава ще стане самото търсене. Защо? Ами защото в момента, в който ги взимате, броя им или съответно самите DOM елементи ми може да са се променили. Може да е станала някаква промяна. Окей? Okay? Ако бяхме направили, ето сега ще рефрешна. Ако бяхме взели литата с query selector, document query selector all, ли, ето ги, пак са 5, в смисъл мога да видим техния точка length, 5 са, нали? И понеже static node list, това представляват ми точно тези 5 лита. Тоест, ако вземем някое, изтрием го, вече са 4, т.е. всеки нов query selector ще връща 4, защото той в този момент точно ще рънне сканирането за всички лита. Обаче тези, които сме сейфали вече, понеже са статично сейфани, ами те все още пазят всичките 5. В смисъл, един вид, запазили сме референция към това ли, което сме изтрили. Така, какво става, ако се опитаме да го аксеснем? Ако искате, мога да пробваме. List 0 и на HTML равно на 0. Все тая. Кавичка. Ето го това. Аз кое изтрих? Първото или кое това тук между тия двете ли изтрих? Да, не. Никой не си спомнял. Айде, отзад напред ще ги караме. Е, това беше с индекс 4. Това беше с индекс 3. С индекс 2, явно съм изтрил точно това второто. Еми това с индекс 1, като сменим индекса, нали, той се сменя, даже ако се опитаме да му вземем стойността, тя е променена, обаче тая единица защо не излиза? Този нов елемент не е закачен. И тук стигаме, нали, до един момент, в който се оказва, че всъщност ние можем да създаваме дом елементи, които да не са закачени за дом дървото. Тоест, може да си билдваме някакъв HTML, без да го закачим за документа. И по-нататък, когато, в смисъл, дойде и самата лекция за модификации на дома и така нататък, ще видим как това е полезно, защо мога да го правим, как въобще го правим. Там има някакви create element, append child, такива методи. И всъщност, каква е идеята? Ми всъщност... Колко пъти повторих всъщност? Всъщност, 2-3. Добре, хубаво. Така де, това какво означава? Ако ние искаме да създадем някакъв елемент и да не го визуализираме, защо бихме искали да го правим и да си създадем UL, да си закачим всички лита и чак тогава наведнъж да сложим UL-а? Нали, примерно, не да си личи как се добавят някакви опции. В смисъл, наведнъж да се рендера всичкото. Това, нали, може и да е полезно, и да не е полезно. И тук всъщност ще почнем да си говорим и за перформанс. Идеята е, че всеки път, като промениме, закачиме някакъв DOM елемент да се рендерира, еми то самото изрисуване на екрана ще се случи, защото нещо се е променило в дървото и браузъра знае. Ох, трябва да го надраскам, нали, цялото наново. Все едно, наново да се прочете CSS-а, наново да се прочете HTML-а, за да се рендерира страницата. И ако, примерно, имате 1000 елемента и за всеки, добавяйки го, искате да накарате да се рефреш на екрана, да се редролне екрана, и това ще е по-бавно, отколкото
да билднете 1000-те елемента и наведнъж да ги сложите и да накарате само едно рендериране да се случи. Само едно редроване на екрана. Защо? Ми всъщност, това да, реално при компютрите това да накарате неща да се появят на екрана е бавно. Бързите неща са процесора да си пипа неговия кеш, малко по-бавно е процесора да си говори с RAM памета, още по-бавно е вече процесора да говори с някакво външно устройство, например видеокарта, която пък има вътре в нея процесори, които правят какво ли не още, и там да хвърчат някакви пиксели и вече видеокартата да говори с монитора, който монитор пък си има вероятно и отделен процесор, който има и някакъв рефреш рейт на монитора и така нататък. Явно се случват още доста неща. Екрана да се пренарисува. Така че защо ще си говорим за DOM Performance? Ами защото евентуално не искаме, когато имаме много контент, който наливаме динамично, апа ни да забива. Там, веб страницата или каквото правим. Така, това го казвам във връзка с това, че открихме, че DOM елементите могат да си хвърчат някъде. Сега, каква е идеята на Live Node листа и на Static Node листа? Еми отново има да се каже за Performance. Понеже Live Node листа всеки път, като го аксесвате, наново ще ви сканира за съответните елементи, съответния Get Elements. В смисъл, съответната идея за намиране на тагове или класове пак ще я пуска, т.е. пак ще търси из DOM дървото. Нали, браузъра може да има някакви оптимизации, но все пак той пак ще си търси. Ми това означава, че може би ще е по-бавно. Т.е. ако искате да имате някакъв страхотен перформанс, ми може би това, което ще направите е да вземете статичен Node лист. Ако трябва много пъти да минавате през него, така няма постоянно наново да се сканира цялото нещо. Нали така? Друг вариант е, ако ви трябват само няколко, ми може да вземете веднъж Live Node листа, което всъщност е много евтино, просто защото става мигновено, и просто после да си слайснете кои елементи ще ви трябват и да си аксеснете само тях. Вече за когато по-сериозно говорим за перформанс, ще видим каква е разликата, усеща ли се и така нататък. Сега въпрос е, схванахте ли поне основно идеята, каква е между Live Node List и Static Node List? Тоест, ако използвате Query Selector, променили се нещо в дървото, вие няма да имате апдейтната версия на този списък. Защото е Static Node List, статично е създадена. Използвате ли Get Elements by Tag Name, by Class Name и така нататък, ще имате Live Node List, т.е. не е нужно да го взимате наново. Можете дори преди да си билднете целия HTML да кажете селектни ми всички лита, после да ги добавите и те магически ще са ви в тази колекция. Просто защото това е Live Node List. Т.е. следи ви текущото състояние на това, което сте селектирали на DOM дървото. На съответния DOM елемент. В случая, Document. И това е качели, да. Въпроси до тука? Да, не? Да? Не? В смисъл, някакви хора просто вдигат ръце, ама си играят с зарядни и така нататък. Въпрос. Да. Какво дали ще имат? Да, ако се запишете за отборна работа, участвайте. В смисъл... Ами, всъщност, каква е идеята? Офтопа трябва да отворя пак презентацията. За отборната работа е ито тук. Така. Не тук. Ей тук. Всъщност 30 точки наистина са голяма част от оценката. Може да се справите и без тях, по принцип. Но пък Teamwork Experience не е лошо нещо, така че моят съвет е, участвайте в отборна работа. Сега, ако кажете, ще участвам в отборна работа, разпределените сте в някакъв отбор и не участвате, т.е. направите се на недостъпен, слаш недостъпна и другите отборници не могат да ви намерят, те в един момент ще кажат, ще правим проекта без този човек, в смисъл това се е случило в академията. На всеки му се случва, възможно е да изкочи нещо спешно вкъщи, но идеята е, че по принцип да, даваме някакви 5 наказателни точки, мисля, че бяха, ако случайно някой не участва в отборната си работа. Така че ако отначало знаете, няма да може да участвате, по-добре си кажете, няма да участвам. Ако участвате,
Така, за успяване да завършите продукта, т.е. продукта, апликейшена и така нататък, ми, това е малко по-интересен въпрос, защо всъщност не е нужно да имате нещо напълно готово, завършено, прекрасно изпипано, с юнит тестове и какво ли не още. Така, всъщност напълно завършен проект не е задължителен. Хубаво е да имате нещо и поне да сте вкарали... Абе, смисъл, ще си прочетете изискванията, нали, какво трябва да сте вкарали, или ако е супер ясно и се вижда какво трябва да се екстендне. Май ми падна батерията. Ако не ви е завършен проекта, но има работеща функционалност, има неща, които да може да покажете, ми това са нещата, които ще бъдат оценявани. Така че завършен проект, нали, не е задължителното изискване. От друга страна, ако нищо не сте направили, ми, това не е, че не сте участвали в проекта, това е, че нищо не сте направили. Смисъл, там не се явявате на защитата, имате нула, примерно, нещо такова. Сега не ми се гледа толкова с черно, ама май нещо такова ще се получи. Друг въпрос, да? Добре. Да, това е много хубав въпрос. Така, ето тези HTML ли елементи и работи, какви са, нали? Сега, нали, гледахме вече в предишния курс, че всъщност къстъм класовете, които правим, и то не е само къстъм всяквите, по-скоро са функции, защото ако една функция извикаме с new, тя прави инстанция на клас. Нали? Спомняте си, че имаше нещо такова, нали? Всъщност, ако пробвате с клас синтаксиса да създадете нещо, то реално отдолу ES6 синтаксиса създава функция. Тайпов това нещо. Аре бе. Просто така работят нещата в JavaScript. И да, реално тези ли елементи и подобни, те са някакви такива типове. Нали, може да се замислите и отдолу да си представите как е структурата на наследяването. Сигурно има някакъв основен клас за... Абе, и това е основното, което го има всеки HTML елемент. И примерно, HTML ли елемента го екстендва и добавя специфичните зали неща. И сега въпрос е, ей това лис, дали някой от литата, примерно ей това нулевото, е instance of HTML ли елемент. Ми то, идеята на тия класове е, нали, точно да са... Това са тези DOM елементи, които API ви връща. В смисъл, за това са създадени тия класове. Както казвам, нали, видяхме няколко неща, които направих, няколко модификации, няколко селектвания. Не ги използвах директно, но в смисъл, затова ви казах, нали, не ви трябва да ги знаете наизуст кое какво е, но да, с това са, тези инстанции са. Както може да се види, нали, от ей тук. Окей? Okay? Това ли бяха всичките навързани въпроси? Добре, хубаво. Други въпроси? Чакам още. Не чакайте да свърши пак хардиск спейса, смисъл не е готино. Добре, хубаво. Ами ако няма,